Скъпи брати и сестри, здравейте! Добре дошли на библейския ни част тази вечер в четвъртък, 18.30 часа, когато изучаваме Евангелие според Лука, третата глава. Нека в самото начало на, този, на два библейско изучаване да се помолим. Святи и небесни Господи, молим Те да бъдеш с нас. Молим Те да бъдеш близо и да ни даваш от себе си. Благослови ни, Нека Твоето присъствие да бъде благодатно и да ни дава а, да, очите ни да са отворени и размишленията на сърцата ни благословени. Бъди близо до всеки един от нас, Господи. Молим Те да ни откриваш онези истини от Своето Слово, които ние трябва да научим днес. Благодарим Ти, че можем да се потопим в историята на Исус. Благодарим Ти, че можем да отворим... Същевното писание и да изучаваме неговия живот. Благодарим ти, че ти, Господи, стана един от нас. А Божият син Исус Христос е пример за нас. Благодарим ти. В името на Исус, нашия Господ и Спасител, се молим. Амин. Амин. В самото начало бих искал да кажа следното, не бихме могли да Изучаваме живота на Христос без библейския текст да е пред нас. Така че насръчавам всеки, който има възможност, нека да отвори Свещеното Писание в Евангелие според Лука, третата глава, и нека да следим текста заедно. Ще прочетем тази глава от Евангелието. 15-та година от царуването на Цезаря Тибери, когато Пилат Понтий беше управил тел на Юдея, а Ирод, четвъртовластник Галилея и брат му Филип, четвъртовластник в Итурейската и Драконицката област, и Лисани, четвъртовластник в Авилиния, при първосвещеничеството на Анна и Каяфа, Божието слово дойде до Йоанн, Захариевия син, в пустинята. И той обикаляше по цялата страна около Йордан и проповядваше кръщение на покаяние за прощаване на греховете. Както е писано в книгата с думите на пророк Исая: Глас на един, който вика в пустинята. Пригответе пътя за Господа. Прави направете пътеките му. Всяка долина ще се напълни и всяка планина и хълм ще се сниши. Кривите пътеки ще станат прави, и неравните места, гладки пътища и всеки човек ще види Божието спасение. И така той казваше на множествата, които идваха да се кръщават при него. Рожд би е хиднини, кой ви предупреди да бягате от идващия гняв. Тогава принасяйте плодове достойни за покаяние и не почвайте да си мислите имаме Авраам за баща. Защото ви казвам, че Бог може и от тези камъни да издигне чеда на Авраам. А и братвата лежи вече при корена на дърветата. И така, всяко дърво, което не дава добър плод се отсича и се хвърля в огън. И множествата го питаха тогава какво да правим? А той отговори: който има две ризи, нека да даде едната на този, който няма, и който има храна, нека прави същото. Дойдоха и бирниците да се кръсят и му казаха: учителю, ние какво да правим. Той му отвърна, не, изис... не изисквайте нищо повече от това, което ви е определено. Питаха го и военнослужащи, а ние какво да правим? Каза да им не насилвайте никого, нито наклеветявайте и се задоволявайте с заплатите си. И понеже хората бяха в недоумение и всички размишляваха в сърцата си за Йоан да не би той да е Христос, Йоан отговори на всички. Аз ви кръщавам с вода, но иде онзи, който е по-силен от мен, на когото не съм достоен да развържа ремъка на сандалите му. Той ще ви кръсти с святия дух и с огън. Той държи да лопатата в ръката си, за да очисти добре хармана си и да събере житото в житницата си. А плявата ще я изгори в неугасим огън. И с много други обещания той благовестяваше на народа. А четвъртовластника Ирод, който беше изобличаван от него заради Иродиада, жената на брат си, и поради всички други злини, които беше сторил Ирод, прибави към всичко друго и това, че затвори Йоан в тъмница. И когато се кръсти целият народ, и когато Исус се кръсти и се молеше, небето се отвори и Святия Дух слезе върху Него в телесен образ като гълъб, който казваше: Ти си мой възлюбен син, в теб е моето благоволение. И сам Исус беше на около 30 години, когато започна служението си и както мислеха, беше син на Йосиф, който беше син на Илии, а Илии на Матат Матат на Леви, Леви на Мелхи, Мелхи на Иани. Янай, Янай на Йосиф, Йосиф на Мататия, Мататия на Амос, Амос на Наум, Наум на Если, Если на Нагей. Нагей на Маат, Маат на Мататия, Мататия на Семеин, Семеин на Йосех, Йосех на Юда, Юда на Йоанан, Йоанан на Риса, Риса на Зуровавел, Зуровавел на Салатиил. Салатиил на Нири, Нири на Мелхи на Ади, Ади на Косам. Косам на Елмадам. Елмадам на Ир. Ир на Исус. Исус на Елиезер. Елиезер на Юрим. Юрим. На Матат. Матат на Леви. Леви на Симеон. Симеон на Юда. Юда на Йосиф. Йосиф на Йоанам. Йоанам на Елияким. Елияким на Мелея. Мелея на Мена. Мена на Матат матат на Натан, Натан на Давид. Давид на Есей, Есей на Овид, Овид на Волос, Волос на Салмон, Салмон на Наасон, Наасон на Аминадав, Аминадав на Арни, Арни на Есрон, Есрон на Фарес, Парес на Юда, Юда на Яков, Яков на Исаак, Исаак на Авраам, Авраам на Тара, Тара на Нахор. На на Сирук. Сирук на Рагав. Рагав на Фалек. Фалек на Евер. Евер на Сава. Сава на Кайнан. Кайнан на Арфаксат. Арфаксат на Сим. Сим на Ной. Ной на Ламех. Ламех на Матусао. Матусао на Енох. Енох на яред, яред на Малелеил. Малелеил на Кайнан. Кайнан на Енос. Енос на Сит. Сит на Адам. Адам син на Бога. Това е Божие Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Амин. Датирането в първи и втори стих дава ориентир не само за свързване на публичните служения на Йоан и Исус с политическата история, но също така напомня, че Йоан е пророк, тъй като думите напомнят на въведенията към пророческите книги в еврейските писания. Датата отбелязва времето, когато Божието Слово дойде при Йоан, превръщайки това Божие Слово в движещата сила за него, зад Неговото дело и за Неговото дело. Поставянето на тази датировка в началото на служението на Йоан, а не на Исус, като по този начин се отбелязва основен нов сегмент от повествованието, Обединява служението на Йоан с това на Исус, вместо да поставя Йоан в по-ранна епоха. Когато Божието Слово дойде при Йоан, той започна да провъзгласява покръстително служение за прошка на греховете. Йоан е пророчески проповедник, чиято проповед включва призив за покаяние чрез кръщение. Ритуални измивания се извършвали от евреи, за да се премахне замърсяването, което би осквернило храма. Освен това, редица еврейски и християнски групи от този общ период, включително есеите, наблягат на ритуалното измиване. А практиката е добре позната и в другите религии в Средиземноморието, в Древното Средиземноморие. Тъй като Лука свързва кръщението на Йоан с прощаване на грехове, Изглежда то се разбира като действие, което отмива замърсяването, причинено от греха. Това е и публичен знак за покаяние. Покаянието и прошката са тясно свързани в двата документа с един предполагаем автор, Лука и Деяния. Заедно те формират централен аспект на посланието на апостолите и Павел. А в Деяния 2 глава 38 стих покаянието и прошката са свързани с кръщението точно както тук. Покаянието, изразено с глагола метаноя, е синоним на обращение, което пък е изразено от глагола епистрефо в лука и деяния. А на публиката преди това е казано, че задачата на Йоан е да обърне народа на Израил към Бога. Трябва да има решителна промяна в посоката, тъй като сегашния ход на нацията и отделни хора ги води към унищожение. Деструктивните последици от настоящия курс понякога се изобразяват като израз на гнева на Бога, който е бил лично изложен, а понякога в още по-личен план. Въпреки че акцента на лука върху покаянието може да изглежда като човешко действие по-важно от Божията благодат, то това не е така. Тъй като самото покаяние се разбира като нещо, което Бог дава. Хората не се обръщат в нова посока заради собствената си сила. Миналото ги държи толкова здраво, че нещо трябва да се случи, за да, даде, за да се създаде нова възможност. Покаянието е подновяване на наличния и обществения живот. Станало възможно с пристигането на специалното време. Времето, когато всяка плът ще види спасение от Бога. Прошка на греховете би могло да се преведе и като освобождаване от грехове. Тъй като съществителното Апазис и глагола Апфиеми имат по-широко значение от просто прошка. Те могат да се използват, когато се говори за анулиране на дългове. И за освобождаване на затворници. Греховете са както дълг, който не може да бъде изплатен, лишавайки хората от щастие и независимост, така и един пазач на затвор, който държи подчинените си в същия затвор. Освобождението се дължи на тези, които са били ранени, но дълга може да нарасне. Така че хората да попаднат в робство. Резултата може да бъде отчаяние или отричане на отговорност, освен ако няма възможност за ново начало, освободено от това робство. Кръщението на покаяние на Иоанн за прошка на греховете е публичен образ, публичен знак на измиване, който представя и представлява тази възможност. Това е възможно и необходимо от непосредственото пристигане на Божието спасение. В Локат 3.3, 3 глава, 3, 3, 3, 3 стих, стигаме до част от Евангелието, която започва да става успоредна с Матей и с Марк. Както в тези две Евангелия, Локал от нас е цитат от Писанията към служението на Йоанн. Но той пропуска тази част от Марк, която не произлиза от Исаия и продължава цитата от Исаия по-далеч от другите двама евангелисти. Исаия 40, 3-5 стих изобразява завръщането на Господ в Сион. Посещението на владетел в даден град изисква хората да украсят и поправят пътя за приближаване, пътя по който този важен владетел ще дойде. В този случай Пророкът предвижда радикална промяна на пейзажа. При Лука преобразуването на пейзаж, на пейзаж, който пречи на пътуването в прав и гладък път, се превръща в образ за радикално покаяние. И Господ в ума си вече не е Яхве, в ума му на автора не е Яхве, а е Месия. Преминаването от пътеките на нашия Бог към неговите пътеки в Лука, прави възможно това приложение. Цитата на Исая е разширен предимно с цел да се включи последното твърдение. Всяка път ще види спасение от Бога. Това твърдение се показва с думите на Симеон във 2 глава 30-32 стих, където Исус се разглежда като Божието спасение за всички народи, както езичниците, така и Израил. Двата пасажа заедно разкриват пълния обхват на спасението, което Бог възнамерява чрез Месията Исус. Всяка път ще види спасение от Бога и това показва участието на езичниците в Божието спасение. Не само те обаче, защото всички обхващат и други групи, като бирници и грешници, които скоро ще се появят в повествованието. Близо до началото на публичното служение на ключови герои, разказвача обича да поставя виден цитат от писанията, който показва божествената заръка, която трябва да бъде изпълнена на този етап от историята. Лука 3 глава 4-6 стих има подобна функция, но тя не само подчертава работата на Йоанн по подготовката на пътя, но също така представя пълния обхват на божествената цел, която обединяват лука и деяния като цяло, като един документ. Продължаваме с следващите стихове от 7 нататъка до 18. И в този пасаж представителна извадка от проповедта на Йоан е представена в три сегмента. Първия е стихове 7-9, втория е от 10 до 14 и третия е от 15 до 17 стиха. Първия сегмент е грубо предупреждение срещу повърхностното покаяние. Тук имаме един раздел с материали, които са споделени с Матей, но не и с Марк. Въпреки, че думите на Йоанн са много сходни с двете евангелия, публиката е различна. Думите, които Матей смята за подходящи за фарисеите и садукеите, са отправени към тълпите в Лука. Тяхната функция е да информират тълпите за необходимостта от покаяние и да предупреждават, че само истинското обращение е от значение. Тълпите са дошли да се кръстят, но самото кръщение е безполезно, ако те не дадат плодове достойни за покаяние. Осми стих. Промяната в посоката трябва да бъде потвърдена чрез променено поведение няколко погрешни схващания могат да подскажат на хората, че тази промяна, промяна, всъщност не е необходима. Някои може да мислят, че ще избегнат последиците от своите действия, защото имат Авраам за свой отец. Обещанието дадено на Авраам и на неговите потомци, потомци остава важно в лука и деяния. Но това не означава, че Бог е заклещен със всеки потомък, независимо колко упорите той. Бог може да действа с суверенна свобода, за да възпитава децата на Авраам. Тази фраза понякога се приема като непряка препратка към езичниците, но също толкова добре може да се отнася до някой като Закхей, който е бил превърнат, усиновен е бил, превърнат в син на Авраам. Някои от тълпата също могат да почувстват, че могат да продължат както преди, защото не са понесли никакви последствия. Йоан обаче настоява, че брадвата лежи в корена на дърветата. Девети стих. Лошите последици от техните действия са на път да ги ударят с опустошителна сила. Точната форма на това съждение се крие зад образите на брадвата и дървото. Сегмента в стихове 10.14, който се намира само в Лука, помага да се определят плодовете, достойни за покаяние. И изисквани от Йоанн. Някои конкретни примери за подходящи плодове са дадени чрез диалог в три групи. Йоанн първо отговаря на тълпите като цяло. Следователно, този отговор изглежда има общо значение. Търсенето за споделяне на облекло и храна е радикално. Две дрехи са твърде много, ако някой друг няма дори една. Гръцкия, превода на гръцката дума или дреха е подвеждащ, може да бъде подвеждащ, защото гръцкия се отнася до хитон, до туниката, основната дреха, носена до кожата, а не връхната, която е за топлина. Тези думи биха могли да бъдат адресирани до хора с много малко, крайно бедни. Те допълват по-късните думи на Исус за любовта и споделянето. Дори за бедните хора покаянието означава да се научим да споделяме. След това се обръщат към две специални групи бирниците и войниците. Думите на Йоанн към тях може да не изглеждат толкова радикални, тъй като от тях не се иска да напуснат професиите си. Тенденциите им да потискат обаче са адресирани и може да е било трудно да изпълнят изискванията на Йоан. Правото на събиране на данъци, което означава пътни такси и мета, е продавано на търк на офертата, на най-високата оферта на онзи, който дава най-високата цена. И победителя, онзи, който печели този търк, трябва да плати обикновено трябва да плати предварително. Това трябва да, да, се, да, да се възстанови. С разходи, след разходите и с евентуална печалба. Естественият резултат е главният събирач на данъци, да упражнява натиск. А местните събирачи да взимат възможно най-много от хората, за да могат да покрият тези разходи. От друга страна, войниците могат да се впишат в една и в същата картина. Те могат да бъдат войници, изпратени да изпълняват изискванията на бирниците, да ги охраняват. И бирниците, и войниците биха получили заповеди от началници, които може би не биха били доволни от загрижеността им за обществото. В стих 16 Лука от части става успореден с Марк и отчасти с Матей. След това той продължава с стих 17, който е успореден на Матей. И тази смесица от Марк, традицията Кю или документа Келе, е предшествана от стих 15, който се открива само в Лука. Често срещана техника на Лука е да се представят думите на Исус като отговор на въпросите или притесненията на група или отделно лице. Тук същата техника се прилага и за Йоан и от него. Тази настройка затвърждава тезата, че Йоанн насочва месианските очаквания на хората далеч от себе си, към друг, който има да дойде. Тук Йоанн свидетелства за идващия Месия, който ще го надмине по слава, сила и чест. Йоан също прави разлика между своето кръщение и кръщението на Месията, което ще бъде със Святия дух и с огън. Обещанието за кръщение със Святия Дух е важно в Лука деяния. Исус ще повтори това обещание, като отново го противопостави на кръщението на Йоан в Деяния 1 глава 5 стих. Тогава ще започне да се изпълнява от 50-ница. Във втора глава на Деяния 17 стих обаче това обещание е свързано с пророчеството на Йоил, че ще се излее духа върху всяка плът. В изпълнение на това пророчество се съобщава за разпространението на духа в нови групи от хора. Разказано ни е как самаряни са получили духа. Деяние 8 глава. А след това и изличниците. Деяния 10 глава. И накрая група, която е получила кръщението на Йоан, дори и на Исус, но не е чула за святия Дух. Позоваването на кръщението с огън, както и Святия Дух, е двусмислено. Тъй като Духа се явява като огнени езици на Педесетница, огъня може да е качество на самия Дух. От друга страна, огъня се появява два пъти като образ на разрушителна преценка в контекста. Лука 3 глава, 9 и 17 стих. По този начин е възможно и публиката да разбере Духа и огъня като альтернативни кръщения – Едното за житото, а другото за плявата. Последното съобщение на Йоанн, 17 стих се връща към темата за пресъдата, открита в стихове 7-и 9. Тази, този инструмент, който се споменава, е лопата, която подобно на вилица се използва от фермерите, за да, за да хвърли битото зърно във въздуха, а вятъра да отнесе люспите от зърното. Вятъра да отнесе. Лявата. Според Йоан Месията ще запази ценното и ще унищожи безполезното, точно както фермера прави. Това може да се отнася за добри и лоши индивиди или за добри и лоши аспекти на всеки човек. В следващите два стиха разказвача накратко съобщава за задържането на Йоан от тетрарха Ирод. Може да изглежда изненадващо, че този доклад идва тук преди да се спомене кръщението на Исус. Разказа не означава, че Йоан е бил затворен преди Исус да бъде кръстен или че Йоан е принадлежал към различна епоха на историята на спасението. Разказвачът се превръща или по-скоро превръща тези два стиха от, и премества фокуса от Йоан към този, към Исус. Преди да направи това, разказва, че се подготвя за следващите разказвателни сегменти, в които Йоан ще фигурира, въпреки че това означава да ги прескочи хронологично. Тази техника е била използвана и в 1 глава 80 стих. По-късно Исус ще бъде представен като отхвърлен и страдащ пророк. Съдбата на Исус е предсказана от ареста на Йоан, друг пророк, който смущава могъщите и си понася последствията. Посочено е от един богослов, че портретите на Ирут и на Йоан отговарят на един конвенционален литературен модел на философ срещу тиранин и на пророк срещу зълцар. Този богослов е Джон Дар. Те играят конвенционални роли и техните герои ще бъдат разбрани в светлината на историята. Ключови аспекти на посланието на Йоан се връщат в проповета на Петър на Педесетница. Призива към покаяние и кръщение за прошка на греховете с дъра на духа и предупреждението, че хората трябва да бъдат спасени от това покварено поколение – се повтаря в деяния, както и в Лука. Тогава публиката от Лука вероятно ще си спомни за собствената си среща с Евангелието и за собственото си кръщение, когато е чула от Йоан. Кръщението за тях е публично решение с социални последици. От, от отделни хора и от семейства те са решили, че няма да се съобразяват вече с това поколение и ще станат общество. Което публично ще декларира своята вярност към Исус като Господ и към общността на Неговите последователи. Тази общност, една маргинална група в своето общество, ще има своите собствени стандарти и силно чувство за сплотеност достатъчно силно да събере хора, чието контакти обикновено са ограничени. Евреи и езичници, мъже и жени, бедни и привилегировани и богати. Тогава покаянието означава промяна в общността, с която човек се идентифицира и приема нов набор от стандарти на общността за насочване на поведението. Това също означава да се загуби социалното положение в, в обществото като цяло. 21-22 стих ни показва откъде идва властта на Господ Исус Христос. Въпреки, че има значителна прилика между Лука 3 глава 21 и 22 стих и Марк 1 глава 9 и 11 стих, последния е правилно озаглавен Кръщението на Исус, докато първия не е така. В Марк слизането на духа и небесния глас се случва точно когато Исус излиза от водата. В Лука духа и гласа идват не в момента на кръщението, а след това, когато Исус се моли. В резултат на това фокуса на вниманието се премества от кръщението на Исус към божественото утвърждаване и областяване в стих 22 на Евангелие според Лука 3 глава. Исус се моли на Бога като всеки друг благочестив човек, благочестив юдейн, а молитвата осигурява подходящото състояние на възприемчивост за последващото откровение. Въпреки, че Исус е кръстен от Йоанн, както и останалите хора, Разказвачът не казва нищо за срещата на Йоанн с Исус и няма индикации, че Той е бил. Той Йоан е разпознал Исус като по-могъщия, за когото и който е предсказал. Отварянето на небето осигурява условия за комуникация между небесния свят и света долу. Тази комуникация има два аспекта. Първо, святия Дух слиза под формата на гълъб идването на Святия Дух е посвещаване и областяване на Исус за служение. Въпреки, че Исус е заченат от Святия Дух и следователно вече е свят, посветен в служба на Бога, тази специална благодат от Святия Дух е необходима на Исус, за да започне своята работа. Разказвача ясно посочва, че това е постоянно, постоянен дар, който води до служение, тъй като Исус е пълен със Святия Дух. Той се връща в Галилея, изпълнен с силата на духа и, и съобщава в синагогата, че духа на Господа е върху него. Позоваването в четвърта глава, до ще, ще, стигнем и следващия урок. В следващия урок. Позоваването на силата на духа показва власт за служение. Както в Деяния 10 глава 38 стих се изповядва, че Бог помаза Исус от Назарет със святи дух и със сила. Въпреки, че Лука 3 глава 21 и 22 стих не е сцена за възвеждане в служение, защото не е описана мисия, изпълването със Светия Дух, освещаването със Светия Дух наистина означава мисия, както показва 4 глава 18-19 стих. Значението на слизане на Духа в Лука трябва да се разбере в светлината на 4 глава, където Исус казва Духа Господен е върху мене. И описва мисията, за която този дух го е овластил. В Деяния 2 глава също идването на духа води до мисия. Свързването на духа с гълъба, асоциацията в 3 глава 22 стих е пъзел, за който коментаторите нямат убедително решение. Има вариант за четене в стих 22. Някои ръкописи гласят, ти си моя син, днес те родих, който е цитат от 2 псалм 7 стих. Но четенето възприето в новия ревизиран стандартен превод на английски на библията е по-стилно засвидетелствано да и варианта може да бъде обяснено от желанието да се използва текст на псалм, който вече е получил христологична интерпретация. Възможно е първата част от изявлението от небето да е намек за псалм, псалм 2.7. Ако е така, то се комбинира с намек за Исаия 42 глава първи стих. Думите на небесния глас не отразяват текста на Исаия, но са близки до версията на Исаия 42 глава, първи стих, цитирана в Матей 1218, която се отнася до Божия служител като любим мой, на когото душат, от когото душата ми е доволна. Дори ако публиката пропусне намекванията за писанията, mm -hmm. те ще чуят много силното божествено потвърждение по отношение на Исус. Бог утвърждава специална връзка с Исус и използва думи, които изразяват най-близкия вид семейна и емоционална връзка. Исус е моя син. Той е възлюбеният и той е този, от когото Бог е доволен, в когото Бог е благоволил. Индикация за особеното благоволение на Бога. С тези думи Бог потвърждава специалната връзка с Исус и изразява доверие в Него. Но със връзката идва и отговорността, тъй като тя предполага послушание. А дъра на Светия Дух предполага мисия. Изразеното от Бог доверие в Исус обвързва каузата, която Бог е положил в Исус, който сега е отговорен за изпълнението на тази кауза. Исус трябва да отговори на Божието доверие, като изпълнява Божията воля. В 4 глава 18 и 19 стих Исус разкрива, че слизането на духа и божествената декларация за синопство трябва да се разбират като помазване за мисията, описана в Исая 61 глава, 1-2 стих. Но първо дявола ще изкуши Исус с друго разбиране за ролята му на Божи син, тъй като това може да се разбере по-скоро като привилегия, отколкото като призоваване. Чрез борба Исус трябва да достигне до правилното разбиране на позицията си на Божи син. Едва по-късно след възкресението и възнесението си, той ще започне да се радва на тази сила, която е свързана с титлата дадена му от Бога. Ти си мой син, днес аз те родих. И ето, че стигаме до родословието на Исус Христос, описано в следващите стихове между 23 и 38. Това родословие се различава значително от другото на Матей. От Матей 1 глава, първи 17 стих. Лука проследява рода на Исус до Адам и Бога, а не само до Авраам. Лука има повече поколения изброени от Исус до Авраам и повече имена са различни от списъка на Матей от Исус до Давид. Обърнете внимание, че след Давид Матей проследява линията на Исус през линията на царете. От Соломон нататък, докато предците на Исус след времето на Давид не са били царе според Лука. Тези родословия са важни, за да се покаже етническата идентичност, тъй като честта в общността зависи в значителна степен от статута на честа на семейството. Дългото родословие с, по с почетни и почтени предци е претенция за почет в онова общество. Присъствието на Давид в родословието на Исус би увеличило честа на Исус и проследяването на линията на Исус до Авраам показва идентичността му като евреин. Включването на Бога в тази еврейска генеалогия обаче изглежда безпредседентно. И това може да е знак за езическо влияние, но трябва да отбележим, че позоваването на Адам като Божи син е свързано с родословието в неговия контекст, където Исус, към Исус се обръща по същия начин. Така се прилага сравнение между Исус и Адам. Първи Адам и последния Адам. Тази генеалогия е загадъчна и не оставя да спекулираме за това сравнение. Можем да предположим и да предложим следното. Ако всички потомци на Адам също са синове на Бога, просто защото са хора, Божия Син вече не е титла за разграничение. Божия Син обаче е отличителна титла, когато се прилага към Исус и е вероятно той това по същия начин да се прилага и за Адам. Изглежда, че историята в Битие 3 глава за неподчинението и изгонването на Адам от градината се намеква за тази история. Адам бе син на Бога, но загуби тази чест чрез неподчинение. И не можа да я предаде на своите потомци. Исус е новия Божий Син, или бихме могли да кажем единствения Божий Син, и трябва да го кажем, който заема неговото място. Той също ще бъде изкушен от дявола, както бяха Адам и Ева, но той ще се почини на Бога и на Божието Слово. Това подчинение ще позволи на него и на неговия народ да възстановят загубеното във Адам. Нека Господ да ни благослови. Амин, ще приключим тук днес. Нека да се помолим. Боже, благодарни сме за Твоето Слово. Благодарни сме, че Ти си с нас и ни даваш, Господи, от себе си. Когато четем Твоето Слово и когато се потапяме в Него, Господи, молим Те да отваряш очите на сърцата ни. Да ни даваш, Господи, обновени умове. Обновени сърца които да бъдат готови да приемат Твоето Слово като семе и да бъдат готови да дадат плод. Затова те молим в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Ето че и днес библейския ни час приключи. Ще се видим отново следващия път, следващия четвъртък, 18.30 часа, когато ще разгледаме четвъртата глава на Евангелие според Лука. Нека да имаме пред себе си свещеното писание, нека да имаме библейския текст, защото без да бъде този текст, да бъде текста пред нас, не бихме могли пълноценно да имаме нашето библейско изучаване. Нека Господ да ни благослови. Амин. Желая ви приятна вечер. Нека Господ да бъде със всички нас. Амин.